Е, тук преди 3 години, малко повече, за първи път като идвах в тази фирма, защото ние редовно им возим такива машини, където чистят пода. Колко се въртех, защото той GPS, аз съм въвел са селото и лигни, те не дават... Не, всъщност има улица в адреса, има улица, обаче тя изобщо не излиза. Изобщо не мога да се разбере къде е тази фирма. Се въртях сигурно половин час, докато я намеря. Тук е фирмата, в тази сграда отзад. Обаче изобщо не излиза адреса, се води... Няма... Всъщност, така улица в навигацията няма, може да има в действителност, но там където е фирмата, със сигурност не е... Оха... Че е там където е жълтия камион, там трябва да разтовара. Е, това е двора на фирмата. Има сенчица, готино е, ама няма интернет. Вижте сега къде се влиза. Тук става с яко изнасяне, иначе отива тази табелчица. Така. Тук трябва да е на милиметри от това, защото иначе отива тук гумите. Гледайте какви стръмни рампи има тук. Като караш надолу камиона, ако не са вързани задните палета, падат. Тук също се изнася, иначе рамаркето отива тук. Ето, то се вижда как са търкали гуми на рамаркета. Сега отива кабината лекичко тук, хръсталаците, но няма начин, защото иначе гумите заминават. Ей, какво остро са го направили то подскачащия полицай. Иначе е, това ни е фирмата, е колап. Те си сложили масички, столчета. Ето към на местото на жълтия камион трябва да разтоварвам. Ай, бандата, много весело и умната и така.